далечния космос една мъглевина управляваше Земята като холограма с помощта на тъмната материя от черните дупки. Хората живееха в заблуда и не подозираха измамата. Само в ядрото учените търсеха противодействие. Те работеха в екип денонощно, за да намерят решение. Чакаха мощно слънчево изригване, за да могат да заредят квантовия лазер. И в един прекрасен за хората ден слънцето изригна с невиждана сила. Това даде необходимата енергия. Квантовия лазер беше зареден на максимум и бе изпратен от учените след кратко обсъждане на координатите да атакува мъглевината. Операцията беше успешна и разруши невидимите връзки на тъмната бездна. Хората ликуваха и бяха вече свободни.